В днешното видео обучение ще кажа 5 лесни съвета за по-добро здраве, което да имаме всеки ден. И кратки практики, които можеш да приложиш още в момента веднага. Започни деня си с топла вода, с лимон. Всичко това стимулира храносмилането, хидратира организма, освежава и събужда организма като цяло. Пи това нещо преди кафето или закуската. Да направиш движение на всеки час, поне 2-3 минутки, примерно, може да направиш разтягане или разходка. Всичко това подобрява кръвообращението, намалява умората и напрежението в организма. Направи си така една аларма, която да ти напомня, че трябва да го направиш това упражнение. Следващото важно нещо, което мога да ти споделя, е да имаш цветна и балансирана чиния. Какво означава това? Да ползваш зеленчуци плюс плодове, различни витамини. Всеки цвят от тези плодове и зеленчуци си има своята различна полза за организма. Всичко това комбинирай с протеини, полезни мазнини. Колкото по-цветна е храната ти, толкова е по-добре. Следващия съвет е да имаш качествен сън поне 7-8 часа. Това ще възстанови твоето тяло и ума, ще подобри концентрацията и настроението ти, както и ще се засили имунитета на организма. Преди да заспиш, изключи всякакви екрани, монитори, поне 30 минути преди сън. Следващото полезно нещо, това е да дишаш и да присъстваш. 5 минути на ден прави дълбоко дишане. Всичко това намалява стреса, повишава твоя фокус. Дишай бавно 4 секунди, задръж и след това издишай 6 секунди. И за финал искам да ти напомня кои от тези съвети ще пробваш още днес. Искам да те подканя да ги направиш тези съвети. Сподели в чата или в коментарите кое от всички тези съвети си ползвал до сега.